Повече от 3 милиона болнични листа се издават всяка година у нас, а обезщетенията по тях са за над 800 милиона лева през 2019 година. Наистина ли българите боледуват толкова често или за тези болнични се крие нещо друго? Едно съмнение, което се засилва заради странни факти, като например, че половината болнични в една фирма са с една и съща диагноза и от един и същи лекар, има скандални случаи, при които болните се оказват на работа в чужбина. Така на практика, милиони от общите ни пари в НОИ потъват. Кухи фирми източват близо 200 милиона лева годишно. Една четвърт от всички пари за болнични. Фирми без дейност, чийто единствен приход са тези милиони източени от НОИ. Създава се един кух икономически субект. Знаете, че в България фирма се регистрира с 2 лева. Назначават се фиктивни работници. Имаме едно значително източване от порядъка на 50 милиона от предприятията и още от порядъка на 150 милиона от НОИ. Ние наблюдаваме около 1200 фирми, такива. Естествено, че без лекар това няма как да се случи. Тръгваме по следите на парите, за да открием къде се изливат нашите и ваши средства от осигурителните вноски. За да разберем как точно се случва източването на парите, търсим в интернет фирма, която има съмнителни приходи от болнични листове. Оказва се, че не е трудно да се намери такава, даже откриваме няколко. Приличат си. След 2016 година са прехвърлени на пенсионери, социално слаби, роми или хора с умствени заболявания. Нямат дейност, не подават годишни финансови отчети в търговския регистър. Схемата е много простичка. Създава се един кух икономически субект. Знаете, че в България фирма се регистрира с 2 лева. Назначават се фиктивни работници, обикновено пенсионери, за да по-трудно да може да бъде установено това, което се случва, тъй като за пенсионери не се дължат осигурителни вноски за пенсия. И след това тези хора всичките се оказват масово в болнични, които болнични се превеждат на определени сметки, така че назначените хаберси нямат това, което се случва, получават някой лев, средствата постъпват в съответната фирма и тя развива икономическа дейност. Фирмите, които намираме в интернет, изглеждат съмнителни от самото начало. Първата изобщо не съществува в търговския регистър. Насочваме се към втората. Тук ни прави впечатление, че на този адрес има регистрирани цели 89 фирми. Екипът ни тръгва към столичен квартал. На адреса виждаме 6-етажен панелен блок. Седалището на фирмата е в апартамент на последния етаж. Добър ден от Българска национална телевизия. Да. Сме, можем ли да питаме нещо? Да, да. Това ли е 42-и апартамент? Да. А, фирма от ЕООД търсим, регистрирана на този адрес. Не знам за такава фирма. Нямате представа. Не Симеон се води управител на негово име и собственик, регистрирана на тази фирма. На този адрес от няколко години го купихме този апартамент. Няма такава фирма. Нито една фирма ли няма регистрирана? Не. Защото по търговския регистър на този адрес има 89 фирми регистрирани. 8. Моля. 89 фирми. Нямам за такова нещо. Ние сме го купили с ипотека и предполагам, че е проверено. А знаете ли кой е предишен собственик, да не би това лице? Едно семейство, което... Да е предишен собственик. Не. Собственици са Матей... И как се каже, съпругата му се изпомням с двама техни синове. Тоест никога не сте чували името Симеон? Не, идвали са да питат за някакъв човек, но не знам. Кой е питал за него? Фирми, хора? Хора. А данъчни органи или други органи да са го търсили? Не, не, не. Нито пък някакви писма или такива неща сме получавали. Не, нито една от 80-те фирми тук кореспонденция не се получава, не, така? Не, сега съм си взела почта, мога да, ако искате влезе да ви покажа, имам само брошури и сметки мои. Това е нотариални акт. Матей Иванов и Милена Иванова Ангелова от ЕК са купени купен апартамента. Това са документите за ипотеката с банката. Аз дори още получавам писма на тези хора, на името на тези хора за сметки, на топофикация. А примерно във входа да има такова лице, Симеон? Не, не съм чувала.
Търсената от нас фирма, чието име по закон не можем да оповестим, въобще не се помещава на този адрес и никога не е била там. За собственика и в блока също не знаят нищо. Той обаче се явява собственик и управител на 6 от всичките 89 фирми, регистрирани на адреса на този апартамент. Търсим още информация за него. Той е на 77 години, явно пенсионер. Намираме и последния адрес, на който е живял пенсионерът, собственик и управител на 6 фирми. Адресът е в столичния квартал Обеля. Той наистина е живял тук, но преди година и половина е починал. Съседите разказват, че е починал в крайна мизерия и не е имал пари даже за хляб. Никога не се е женил, не е имал семейство и деца. Остава загадка как бедният пенсионер е бил управител на 6 фирми с сериозни приходи. В търговския регистър обаче откриваме, че документите на фирмата са подадени за регистрация не от пенсионера, а от адвокат с изрично упълномощаване – Чавдар Димитров Чапкънов. Той ги е внесъл само 22 дни преди пенсионерът, фиктивен собственик, да почине. Фирмата обаче не е закрита, нито прехвърлена на друг собственик или наследник. Тръгваме да търсим адвокат Чапкънов. Въпреки че е от Монтанската адвокатска колегия, кантората му е в центъра на София срещу Съдебната палата. Господин Чапкънов, здравейте. От Българска национална телевизия съм, удобно ли е? Адвокат Чапкънов заяви, че не желая да дава интервюта и не обясни каквото и да било. Медийни публикации обаче сочат, че той от близо 15 години организира регистрации и прехвърляне на фирми за източване на ДДС. В статия от 2014 година сайтът Пловдив онлайн пише, че той е организирал регистрирането на фирма на Ром от Видин срещу 300 лева, която фирма е разследвана в схема за източване на ДДС. Вестник 168 часа пък сочи, че този адвокат още през 2005 е упълномощен да представлява 6 фирми на неграмотен Ром Пушон, на когото са прехвърлили фирми с източени десетки милиони ДДС. И 6 фирми са регистрирани на адрес, където се водят стотици фирми за източване на ДДС. Какво установихме до тук? Първата потърсена от нас фирма въобще не съществува в правния мир. Втората, която е регистрирана в панелен блок в Красно село, се води на пенсионер, починал преди година и половина. В търговския регистър фирмата все още не е закрита и може да точи пари. Управителят на фирмата е починал, фирмата е куха, сега е ред на органите на реда да установят кой е използвал личните данни на пенсионера, за да източва пари от болничния бюджет на НОИ. От МВР, прокуратурата и лекарите отказаха коментар, тъй като срещу такива фирми има висящи наказателни производства. По данни на работодателите, 1/4 от всичките пари за болнични се източват от такива кухи фирми. Размера на обезщетенията, които изплаща НОИ за тази година, сигурно ще надминат 600 милиона лева. Болничните, които се плащат от предприятията, са от порядъка на 200 милиона лева. Поне 1/4 от тези суми са всъщност източване на предприятията и източване на НОИ. Тоест имаме едно значително източване от порядъка на 50 милиона от предприятията и още от порядъка на 150 милиона от НОИ годишно на суми чрез фалшиви болнични за здрави хора. Кухите фирми действат на принципа на така наречените ДДС-арски фирми. Откриват се по правило не от собствениците, а от адвокати с пълномощно. Някои изобщо нямат дейност, други в началото са имали някаква дейност, но след кратък период от време се прехвърлят на пенсионери, роми, социално слаби и дори на хора с умствени увреждания и спират да подават задължителния годишен финансов отчет. А работниците им излизат в непрекъснати дълги болнични с месеци и дори години. Хората посочват точно определена сметка, която не е тяхна. И тя е твърде възможна да не е и на фирма, може също да е на физическо лице. Защото тези схеми обикновено са дребни, за да не могат да бъдат хванати. Понеже в Националната агенция за приходите те имат техен механизъм, по който вършат контрол. И за да го кажем така най-общо при тях, за да светне,
трябва обема да е малко по-голяма. Тези са дребни, те никога не светкат, но са много на брой. Стигаме до държавния осигурител, който има и контролни функции – Националния осигурителен институт. Експертите там са притеснени, но казват, че нямат механизъм да спрат това източване. Могат само постфактум да констатират нарушенията. Те разчитат за фалшиви болнични да получат сигнал най-вече от работодателите. Но в тази схема точно работодателят или пък лицата в схемата зад фиктивните работодатели всъщност източват парите. Мога да кажа, че имаше една вълна на подобни явления 2010-2011 година. Миналата година също се наблюдават подобни явления. Да, действително фирми, в които имат наети работници, се извършват проверки и се установява, че на практика такъв работодател, той е символичен работодател, тъй като няма дейност стопанска въпросната фирма. Хората, които са назначени на практика, няма ги работните места, на които биха упражнявали такава трудова дейност. Ние наблюдаваме около 1200 фирми такива. По същата схема на източване на пари от болничния бюджет на НОИ явно работи и друга фирма, за която научаваме от интернет. Фирмата изглежда без дейност, не е внасяла годишни финансови отчети. От справката в търговския регистър намираме адреса на офиса й, той е на булевард Сливница в София. Правим опит да се срещнем със собственичката й, 52-годишна жена, която се оказва по думите на съседи от ромски произход. На мястото, на което трябва да се намира офисът обаче, няма никаква сграда. Има празен терен. И няма как да открием собственичката и да я питаме каква дейност извършва фирмата. Но в близост има работилница. Търсим информация от работниците в нея. Здравейте! Здравейте. Може ли да питаме нещо? Да. Това ли е улица Беравица 1А? Да. Вие ли живеете? Кой живее там? Това ли е Беравица? Никой не живее. Това има... няма го нехо. Никой ли не живее в тая къща? Ако потропам... на работа човек. Познавате ли го? Валентина дали живее тук? Аз съм Анкалите на Стоиле. Не, не, не. Ромите, айде, че ни снимат какви... Значи до тая къща имаше къща Близнак. Така, там на празното место, да, където строеш, да, сега. И там беше Валентина. Миналата година е тук. Само, че там беше номер едно, а това е 1А. И бяха братята Роми там. Семейство Роми ли са били? Да, всички бяха записани на други адрес. Просто. Непрекъснато всеки ден ги търсят от... Откъде ли не? От бързите кредити. От бързите кредити ги търсят, да. От институции? Да. Нещо от полиция да са ги търсили? Не мога да ви кажа. Знаете ли с какво са се занимавали? Свободна професия. Значи, специално тази Валентина работи в чистотата. Имат бизнес. Ами има някаква фирма регистрирана на този адрес. Затова се интересуваме на нейно име. Фирма ВАТО 2014 ЕОД. Чул съм го, няма. Та е някой ги излагал. Давай ме някакви пари. Да регистрират куха фирма? Да. От кога е съборено това? От кога ги няма? От няколко години. А знаете ли къде живеят? Дали са се преместили някъде? Не мога да я кажа. Няма следи. Унищожиха къщата, дадоха им апартаменти. В Люлин ли? По виетнамско ли там повече? Кипърските. Кипърски ли там тогава? Тръгваме по следите на жената, собственик и управител на тази куха фирма за източване на пари от болнични. В така наречените кипърски общежития в квартал Люлин в София не са чували за нея и тя не е живяла там. Търсим я на адреса, където тя и в момента се води на настоящ адрес. Отново в столичния квартал Люлин. Валентина, дали познавате, която би трябвало да живее в 11-ти апартамент на четвъртия етаж? Валентина. Четвъртия етаж. 11-ти апартамент, така и се води настоящия адрес. Там е на четвъртия Марили. Не. Двата апартамента са празни.
вляво и дясно, на средата са Мария и Светло. Няма такава жена, не. Я познавате, не, да е живяла тук. Ли, ромско съм. Семейство съм. О, абсурд! Циганин тук не е влизал. Никога не е живял. Не. Да не би да е собственост апартамента, пък да е с наематели. Няма такова. Аз съм от началото. Всички жилища са на бившото инстрой. Оттам са взети. И няма такива хора. Как си обяснявате, че тогава настоящия адрес се води тук? В този 11-ти апартамент? Няма, само на седмия. Какво семейство живее там? Семейство ли са? Да, семейство са. Тя го раздава медицински работник. Мъжът е такъв техник, някакъв момчето. Да. От тук е сама жена. В момента е Германия. А от тук са си на село. Но такова ромско семейство и такава 52-годишна жена Валентина от това ромско семейство не сте виждал? Не, няма. Няма такъв човек. Тази жена търсим тук и се води настоящ адрес. Не, тук няма такава. Тук следите на жената и на цялото и 20-членно ромско семейство се губят. Виждате, че схемата е трудна за разплитане. Търсим отново информация в търговския регистър. Там става ясно, че документите за регистрация на фирмата е подал адвокатът от Софийската адвокатска колегия Майкъл Билал Ел Тал. Свързваме се с него по телефона. Той в мейл потвърди, че е подал документите за регистрация на тази фирма, но отказа да коментира повече. Проверка в интернет обаче показва, че той има пряка връзка с лекарското съсловие. Самият той е прокурист на голяма столична АГ болница. Открихме още двама души с тази фамилия и двамата лекари, единият хирург в голяма частна болница, а другият с индивидуална практика на адрес, където са регистрирани общо 178 фирми. Обобщаваме какво показа нашата проверка до тук. И трите открити от нас фирми са без дейност, те са кухи. Водят се на пенсионери и роми. На адресите им никой не ги е чувал. Хората, които стоят зад схемата с кухите фирми, много добре знаят, че ромите непрекъснато се местят, нямат постоянна месторабота и са трудни за откриване. Единствената дейност на фирмите е източване на пари от НОИ. Това поставя пред органите на реда въпроса «Докъде стига схемата?» Кои са замесените лекари, които издават фалшиви болнични? И дали престъпната схема отива още по-нагоре? Обръщаме се и към Националния осигурителен институт. На около 50 фирми сме заличили данните на лицата, които са били подавани и на тези хора за този период от време. Към прокуратурата сме подали 188 сигнала миналата и тази година, а съответно към съответните дирекции на МВР 87. Общият размер на сумата, която сме установили, че сме изплатили парични обещания на такива фирми, е в рамките на 2 милиона и 260 хиляди лева. Има фирми, които не можем да намерим лицето, което управлява или представлява, да ни бъде предоставена съответно документация. Самия работодател декларира, че не е упражнявал дейност, че не разполага с ведомост, че не може да документира съответните данни, които е подал. И в такива случаи вече има процедура по заличаване на данни. Контролът обаче е разделен. НОИ плаща болничните, НАП събира парите, а лекарите са на контрол на Здравното министерство. И връзката между трите звена е сериозно разкъсана. Обикновено контрола се прави от този, който плаща. В това отношение НОИ е длъжник на обществото. И сега и работодателите, и Националния осигурителен институт разполагат с конкретните мерки, с които да установят дали един болничен лист е издаден неправомерно или не. Въпросът е по какъв начин се възползват от тези права. Към момента можем да кажем, че този контрол е неефективен. Фиктивните работници, пенсионери, се назначават на високи заплати от 2, 3, 4 хиляди лева, след което всички започват да излизат постоянни болнични над 3 дни, когато вече плаща НОИ и така целият личен състав на фирмата е постоянно болен. Статистиката на НОИ сочи, че за последните 5 години броят на болничните е нараснал с 29%. С 1/3 е нараснала и сумата, която се изплаща за тях.
но и обжалва не повече от 0,5% от болничните, а от него се отменят едва 1/3. Докато обжалването се гледа от медицински експертизи и съда, минава поне 1,5 години. Магистратите признават обаче, че такива дела за оспорени болнични листове са малко. Те са предимно по жалба на работодателя и то предимно от държавната администрация, когато някой служител е пред уволнение и за да попречи излиза в продължителни болнични. Защото всички участници в този процес по някакъв начин са отговорни. Министерството на здравеопазването е отговорно за контрола, но там отговорността е и на работодателите, защото в признаването на болничния лист се изписва съответния режим и работодателя много лесно може да провери с негови нарочно назначени служители, да провери дали се спазва съответно предписания режим. Ако режимът е стаен, например, или болничен, няма как той да бъде в Гърция в това време. Това лесно може да се провери. Работодателите обаче заявяват, че не е тяхна работа да контролират. И така отговорността се прехвърля от единия на други. В схемите винаги има и лекар. Той пише болничните, той поставя диагнозите и е трудно да се оспори неговото мнение. Съдебната система пък изпитва огромни трудности да намери лекари експерти, които да свидетелстват срещу колегите си. И това е една от причините за малкото заловени и наказани лекари за фалшиви болнични. Те са буквално единици. 10 000 са за 3 години отменените болнични листове. Наказаните общо за 3-те години лекари са 20. Тоест на 500 заловени измами имаме едно наказание. На практика това деяние е безнаказано. А всъщност тези, които са другата страна, подбудителя да го наречем, здравият човек, който се прави на болен, там пък изобщо няма санкции в никакъв размер. Закона не предвижда санкциониране за такива измами. Тук е хубаво да поприказваме и за системата на здравеопазване, тъй като тя е композирана така, че е принудена да издава такива болнични листове, които обичаме да наричаме фалшиви. Естествено, че без лекар това няма как да се случи. Именно за това преди доста години в НОИ също бяха ситуирани лекари с идеята контрола и от страна на НОИ да бъде значително професионално по-добре изграден. Но след като сме стигнали до тук, видно този контрол е неефективен. В същото време НОИ разполага с информация, която е онлайн, в мига в който болничният лист е издаден, болничният лист вече е пристигнал в НОИ. Така че аз нямам обяснение. Всички участници в този процес по някакъв начин са отговорни. Сред възможните и лесно осъществими мерки е сериозното засилване на глоби и санкции. Трябва драстични санкции. И без драстични санкции не могат да се решат тези проблеми. Санкции както за злоупотребяващия работещ, санкции и за този, който издава болнични листи с ясното съзнание, че пациента няма нужда от домашно лечение. Включително има случаи на лишаване от права. Новия престъпен бизнес става апетитен, част от фирмите източвали ДДС от държавния бюджет, дори са пренасочили престъпната си дейност и се занимават с източване на пари от бюджета на НОИ за болнични. Те са много повече от тези, които наричаме ДДС-ари, нали, на обикновен език. Те са много повече. Картината на кухите фирми, източващи пари за болнични, е добре позната и буквално същата, както при източването на ДДС. Сред тях има фирми на името на клошари, на социално слаби, на граждани от малцинствата, има регистрирани на несъществуващи адреси, например в трафопостове или на адреси на нищо неподозиращи хора. Има индикатори, че това се случва, да, че се занимават с целия спектър измами, свързани с ощетяване на бюджета. В никакъв случай не са малко. Става дума за милиони. Разбира се, на фона на 200 милиарда ДДС, което беше откраднато в последните години, вероятно тези суми не са толкова значими, но така или иначе механизм е един и същи. Те между другото изчезват по същия начин, по който тези фирми, които наричаме ДДС-арски.
те биват прехвърлени на някой човек, който хабер си няма от тая работа или не го интересува това и който няма имущество, с което да посрещне тази отговорност. Няма статистика за осъдени лекари у нас, защото са издавали фалшиви болнични. Всъщност, това е най-големия проблем – връзката между лекари, НОИ и НАП. Както и това, че престъпният бизнес за източване на болничния бюджет на НОИ от тези кухи фирми набира скорост.